Това е кучето Моба-Тоба. Тя е най-умното куче на света. Тя може много неща. Да играе, да бяга от хора, когато ни е интересно. Например, като сега. Обръща се за да види. Сигурно си казва, ле, каква хубава и известна звезда ще стана. И може би наистина си го казва така. Но и тя се като нас хората е. И тя иска понякога спокойствие. Тя е много умна. Тя разбира от математика, английски, много други езици също така, химия, биология, геология. Може да строи даже и сгради, а също така и да ги разрушава, да влачи бинт и такива с работи. Както виждате, тя е сега в своята лаборатория и кори своите експерименти. Или понякога просто отива да се разтуши, или пък да попасе малко тривичка. Но това, което аз знам, и че тя е много добра и никога не би нападнала човек. Ако има причина, разбира се, де. Но за сега няма никакви причини и затова е много спокойна. Ето, виждате ли, в естественият ти хабитат. Това е малкото случай, когато тя мързелува или и хрумват някакви други работи. Но за жалост днес имаме много тъжни новини, защото нейният приятел Моби-Тоби изчезна безследно. Надявам се да се върне след няколко дена. Чао!